за мамина сладка. Ма днеска са много му се яде. Да, бяхме си купили ние сиренце, той искам да ти кажа, че половината го изклопа. Какво бе мишунгер? Да. Защото някой ни е казал сиренце и пържол, хайде може. Те ако ни го остават тук, ще го храним. Разреши сиренце и пържолка може. Даже днеска му писах, викам пържолата яде мишунгера за твоя рожден ден. И... знаеш какво е? Знаеш какъв е смешен? Ние го във ваната и не ми дава да му измия задника и вчера ме захапа. Щеше ми откъсне пръст. Ми не дава дупето и аз с душа и дупето му стигаше се пръсна това куче от ядене. Да, изяде цяла пържола. Ага.